Мони е приятелче със спокоен сън, възпроизвеждащо възможно най-висококачествен естествен розов шум, който не е компютърно генериран. Тъй като звукът сърдечен ритъм, който възпроизвежда играчката, е реален запис от вътрешността на корема на майката, бебето може да се успокои и да се почувства в безопасност с вече добре познатият звук. Шумът на морските вълни е записан от Балтийско море, а звуците на горски поток в Тарах. Мони има вградена лампа, която помага за нощните грижи на бебето, а когато бебето порасне, му помага да преодолее страха от тъмното. Мони се зарежда с USB кабел, който е включен в играчката.